Никой иначе не ми повярвал, че на аргенското се играят на столни игри. Чакай. Ще ти пречи. Добре. Колко програмистите трябва за... сега взеха, че го оправиха. Страшни, браво. Браво, най-добри. Айде, чао. Айде, браво. Пепинчо ще се жени, булката намери, за парти орели с Ивайла са за смени. Пепинчо ще се жени, булката намери, за парти орели с Ивайла са за смени. Пепинчо ще се жени, булката намери, за парти орели с Ивайла са за смени. Пепинчо е голем играч, истинска машина, оборота вдига. Съзбирате, карате лодка ли, бе, този? Така. Ало? Та лодка не е като право. Чакай, дръж го, дръж го това, бе. Та лодка ще караш ли, Петка, или? Ще караме, бе. Ние имаме 3 часа тук, те сме минали 15 минути. Леле, как си дигна тази предница, Фончо? Фончо, реката, бе, цари! Не, отзад какво става, тя. Те ще паднат по това. Те са на 45 градуса. Ще влизаме на плажа ли? Това е по-ликроно. Абе, мигачи. Кой го казва? Абе, да се връщаме ли наляво да ходим? Какъв е сериозен? Направи му някаква снимка. Кадро! Кадро! Да не замине айфон на Марто. По-малко са пари. Има голямо намерение, бе. Чакай малко. Държи му, Ана! Държи го! Намали малко. Като губиш контрол с колата, намаляш, нали? Тук засилваш. Тук върни като... Завъртаме. Лекчко. Културно. За някакъв трамвай. По-назад. Чакай, да се там, Да го плокна ли, бе? Да го пускам ли? Какво ще правиш сега? Ще пускам котва. През койо, бе? Бавно през... Анко, пуска котва. Усмихни се, помахай на камерата. Стига маха. Еми, сега момент. Сега натискаме. Ами натискай това повече. Аз мисля, че пуснах котва. Повече от това. Гледай, той няма проблем. Какво прави тази лодка, бе? Христо, я помагай. Стига мага. Ай, броя капитан. Айде! Напрекне, горе! Поря ги катриви. Няма толкова сериозни, как те там, Къде ти е делфин? Да, аз го гледам, ама. Ето го. Бах ти живота. Неутрално. Ще плуваме с делфини. Ето го, бе! О, кит, акула. Абе, Марта, снимаме кадрове. Кадровува му е. Къде е? Аз видях някаква перка, вика, какво става тук? Стига, бе. Това е много яко.
снимат. Ти ми бъди шамаре така цигълката. Да кой да снеме това. Емисионното ще взема теката. До трепера. Це толкова. А какво това? Ергенина. Така. Къде изляза? Пепинчо от Софето. Но ще се жени. Пепинчо ще се жени. Не са на много кръв направо.